Господин Сираков, първа среща от няколко такива. Доволен ли сте от нея? Добър старт ли дадахте? Възхитен съм, да. Възхитен съм от, от ангажираността, от въпросите, от отношението на лескарите в Бургас. И съм много обнадежден от това, което чувам и от това, което виждам. Хората продължават да са по-ангажирани, отколкото бяха преди година и половина или преди една година. Доволен ли сте като цяло от посещаемостта? Очаквахте ли повече, по-малко? Ами, абсолютно съм доволен. И от това, да. Ми, първо, ако бяха дошли много повече хора, нямаше да има място. Второ, мисля, че не бройката, а качеството ще определи успеха на кампанията. Обнадежден ли сте, има ли качество? Има, със сигурност. А обнадежден ли сте за бъдещето на Левски с всички тия? Аз по принцип съм изключително положително настроена личност, винаги. Ако аз става въпрос за Левски, убеден съм, че ще излезем от кълта. Една пресконференция пропадна, не можахме да изкараме автоматите или картечниците, както казахте. Няколко думи за събитията по високите етажи на Герена. Ще се оправят всичките, на всичките етажи ще цари мир. Спокойно.